Терапията с лутеци е терапия, разработена през последните години и е относително ново лечение на простатния карцином. Това е терапия с радиоактивен изотоп, който се инжектира в пациента и достига абсолютно всички метастази, първичния тумор, всички засегнати органи. Използва се при пациенти в последен стадий на заболяването, когато са изчерпани всички възможности на останалите методи на лечение, лъчетерапия и химиотерапия. Това са пациенти, които са преминали първа и втора линия хормонотерапия, лекуват се с трета линия химиотерапия и въпреки адекватното лечение в адекватните дози се получава повишение на туморния маркер, т.е. активност на туморния процес. Това е лечение с радиоактивни изотопи и много строго трябва да се спазват правилата, т.е. много точно трябва да се определя дали конкретният пациент има показания или няма показания. Когато дойде при нас пациента, трябва да донесе цялата документация. Обикновено това са пациенти, които имат множество диагностични изследвания, които показват засягане на различни органи, най-вече на кости, на бял дроб, на черен дроб, също така и на лимфни възли. И трябва да проследим как точно е протичала терапията, в момента какво точно лекарство приемат и съответно трябва да имат заболяване, което не е стационирано. Това означава, че въпреки адекватната терапия, както казах, им се повишава туморния маркер PSA, простат-специфичния антиген, и очакваният ефект е да има стациониране или да спре разрастването на туморните клетки, да спре развитието на туморния процес в засегнатите органи. Така че този ефект се получава с бета-лъчението на лутеция. Няма да има пълно излекуване, не очакваме отличен терапевтичен ефект, но за хора, които имат засягане на много органи, които се чувстват зле, стационирането, спирането на развитието на заболяването е голям успех. Това целим да постигнем. Ефектите на радиацията са отсрочени, затова може да очакваме ефект много бързо. Обикновено е необходимо да се направят 4 или 6 курса, такъв прием на лутеци, за да има изцяло ефект върху органите, които са засегнати от заболяването. Когато пациента си отиде вкъщи, той практически не е опасен за околните. Излъчва радиация, която е в рамките на допустимото. Това лечение не може да бъде предпочитано от пациента. Тоест, пациента няма как сам да дойде да бъде лекуван. Той трябва абсолютно обосновано, със съответните показания, да бъде насочен от лекуващия онколог или наблюдаващия уролог. Тези колеги трябва да насочат пациента. Ние, разбира се, при една консултация обясняваме най-подробно какви са възможностите на лечението, какви са показанията, какви са евентуалните странични ефекти и така нататък. Винаги сме отворени да консултираме пациенти, да дадем нужната информация.